Най-лесният начин за решаване на проблема с бъженския лагер Рубкан е да се спре незаконната окупация на САЩ на сирийска територия. Това заяви руския външен министр Сергей Лавров след преговори с Йорданския си колега Айман Ал-Сафади и предаде РИА Новости. Лавров добави също така, че американските войски се сътрудничат с бунтовници в района на Едтанф в провинция Хомс, където се намира военната база на САЩ. Готови сме да обмислим всякакви стъпки за улесняване на излизането на беженци от Рубкан, но считам, че най-простото и най-ефективното решение би било да се спре незаконната окупация на тази територия от САЩ, заяви министърът. Американците казват, че са готови да обсъдят въпроса за разпускането на лагера, но имам чувството, че го правят неискрено, защото за тях рубка не е повод да запазят незаконното си окупационно присъствие в Южна Сирия, каза още руският дипломат. По думите на Сергей Лавров, Москва ще се бори срещу това. Първата стъпка ще бъде да настояваме бежанците да получат свободата да се завърнат в родните си места, каза Лавров и подчерта, че повечето от тях наистина го искат. В района на Еттанф, на границата между Сирия и Йордания, е разположена военна база на САЩ с радиус от 55 км. В тази така наречена зона за сигурност се намира и беженския лагер Рубкан. Руските воени и представители на външните министерства на Русия и Сирия многократно са заявявали, че положението в лагера е близо до хуманитарната катастрофа. От Руския център за примирие между враждуващите страни в Сирия заявиха, че за един ден около 1000 беженци са могли да напуснат територията на Рубкан. Бойци от опозиционните групи обаче блокират входовете и изходите от тази зона. По данни на Световната здравна организация в лагера Рубкан сега се намират над 40 000 души, сред които основно жени и деца. Там са регистрирани случаи на дезинтерия, епидемии на различни инфекциозни заболявания и дори проказа. Заради тежките условия смъртните случаи са стотици. По данни на руските воени, лагерът Рубкан е пренаселен. Има недостиг на квалифициран медицински персонал, Глад, липсва питейна вода и необходими хигиенни условия. Наскоро до лагера се появи гробище, където погребаните са над 300. При това катастрофално положение обаче, американските военни, чиято база се намира наблизо и контролираните от тях екстремисти, всячески възпрепятстват излизането на бежанците от лагера.